Здравейте, ви боксъри! Днеска ще ви покажа моя Redstone World и части, които за Redstone. И след това ще сложа линк в description, в описанието, откъдето може да си стеглите World. Не е напълно завършен, защото може да направя още едно-две неща. Може дори да апдейтна линка с World или пък самото видео. Не, по-скоро само линка. И на него да сложа вече всички части с новите две попълнения. С кое да започнем? Започваме с една редичка от тук насам. Сега се чуете каква е тази планина. Значи, това... стига бе. Няма го... Значи това всъщност е Eye Fender Switch. Вземате... момент да се изпразним глупостите. Вземате, нали, Eye Fender, едно поне. Заставате на синято блокче и когато хвърлите, то минава през всичко, нали? Момент, ето. То минава, това е кухо, пада върху плейтве, нарочно това да сложим много, за да може, защото да има по-голям фат, къде ще падне. Ето. Тук имаме инвъртър, т.е. променя това и вече вратичката. Добре. Другото е Hole Switch. Много е интересно, много як. Значи вземате там хола, нали, смисъл така, и след това като цъкнете копчето, то може да е скрито. То е свързано с T-Flip-Flop, след това ще покажа къде съм го направил. И виждате отдолу има дърт. Ето, много яко, нали? Даже съм го показал как се направите. Добре, преминаваме нататък. Всъщност с тази редичка бяхме почнали. Not Gate-а, инвъртъра още казано. Виждате, точно обратното става. Това трябва да е off, обаче това е on, нали? Това е End Gate-а, може да се направи с 2, може и с 3. Аз съм направил с 3, за да изглежда по-сложно. Трябва да цъкнете всички да се изключат, нали? И когато всичките се изключат, ето този торч ще светни и ще отвори вратата. Готово. Дори само един да се заключи, всичко... Чай да върнем... хола. Готово. Следващото, това е XOR гейта, също много яко използвам. Повечето хора не знаят как да ги използват гейтовете, всичките работи. По-нататъка, всъщност, ето тук ще ви покажа къде съм го направил. Това е XOR гейта. Може с всичко да отваряте и да затваряте. Това е T-Flip-Flop, много компактен, 2 по 3 там. Тук съм издълбал нарочно, за да видите, че тук има торч, който сега в момента е изгаснал. Това е Butt Switch-а, където сложите копче до този пистън, ще се задейства. Много яко също. Not Latch-а, да. Това отваря, обаче след това нещо не повече не прави. Това е Reset. И това нищо повече не прави. Това също Latch, но с таймер. Забележете, той е Reset-а, той резетва това. Това е дето активира. Също е тук, само дето вече Power от този тук, който превключва. Върви и го изключва. Ето. Докато върви. И готово. Това също е Toggle. Това е също T-Flip-Flop, Toggle Flip-Flop, същото. Само дето е по-голям вариант. Ето.
Отиваме тук, алармена система. Значи може да няколко плейтове, може да по-малко, ето че е скрит. И като мини пред него, се чува звук. И тук имаме сигнал, който сигнализира, че има тиф или грифър. Той може да се изплаши, нали самия. След това се скривате някъде копчето. Не е много добре за това скрито. И той изключва алармната система. Най-добре, защото понеже като се връщате, пак може да минете през това. Пак може да не е точно на входа това, за да се активира. Аз просто там съм го сложил, да може да е някъде пръснато, където ви въобще никъде не стъпвате, а пък където се може да стъпи. И тук имам тайен изход, за да не стъпя пак, нали... Аз ще ви покажа системата, ама забравих. Ето системата. Значи, от тук това е за дето където се стъпва. Тук имаме Norwatch, който активира, нали, този трик-лок. Там след това съм показал как става. И той постоянно, нали, се върти и задейства. След това изключването е като се нарезат бутона. Norwatch са такова. И тук това светва. И цялата система се изключва, нали. Дори не знам защо чупя, като имам стълбичка. Гардероба. Така, изключим системата. Да продължаваме нататък. Това тук е Rapid пулсара. Това е 5 блока. Трябва да е на 4 брой. Не 4. В смисъл не е 4, не 2. Трябва да е 5, 3, 7. Добре. Да, спрем дъжда. Това е 3 клока, който съм използвал аз. Той е по-бърз. Това е, тук има приложения в осветяването. Може да добавя лампи, ама понеже сега възникнаха нови смисъл на 1.2.2, има такива деца включват и изключват. Другите са скришни, нали, естествено. Ето. Вижте тук. Къде чакате? От 2 блокчета са вниз нагоре. Така. Да им сега да ви покажем това. И може доста хора да го знаят. Super Fast Aqueduct. Значи Tron Item and Item Travels with 3 blocks per second. Нали е per second. Видите колко бързо. Така. Това е, защото долу има лед. В водата. Значи аз ви казах, че не всичко е, нали, Redstone. Ти го показвам, защото е по-добро от Redstone. Компакт 4x4 елевейтър. Това път е доста по-голям. Значи е тук в краищата до стълбата и Glowstone трябва да стъпите, защото само там и да гледате надолу, нали, само там, иначе се бъгва, не знам що. Сега докато се качим, май сме близко. Ето края. Това е по-бързия. Той е без ред. Хубаво, че съм survival. Той е скреатив. Това става чрез такива колички майнкартове. Оставаме тука, така, за да ни таковаме забравихме името.